Млечният път. Нашата слънчева система. Тук. Не, чакай. Тук. Не, тук. Някъде в този кръг. Земята се къпе в топлите слънчеви лъчи. Присъединяваме се към нашия герой по време на вечеря. Бих искал специалитета ви спасител на света, но с пилешко вместо стелешко, пилешки крилца вместо пръшки и пилешки вместо ябълко в пай. О, и заменете напитката с малко пилешки хапки. Да, всичко е наред. Но какво е това? Нещо май не е наред със слънцето ни. По-добре да погледнеш какво става. Бързо. Какво сега? Да, сега. Има нещо пред слънцето. Нека погледнем отблизо. Това е някакъв тип боен кораб. Маркировката му казва ЧК-01 Enterprise и конструкцията му свидетелства за пилешка технология. Ох, това не е на добре. Enterprise-ът разпръсква пера навсякъде. Те напълно засенчват слънчевата светлина. Без слънчева светлина Земята ще замръзне. Бургери. Слушаш ли ме въобще? А? Не стой просто така, спри Enterprise. Напред. Започваме играта на Chicken Invaders. Първото ни оръжие е хипергъна, както виждате. И започваме с A Shot in the Dark. Chapter 1. First Impressions. Да видим. Само 4 малки пиленца. Смешна работа. Ха. Мрете, пилешарки. Взема да стават все повече. Добре. Гледам да събирам колкото се може повече бутчета. Rectangular layout. А, плюс чисто ниво. А, ето го следващото оръжие. Неутронното оръжие. То вкарва малко повече демидж. Поне на нулево ниво. После става доста по-мощно. Ще видите. Ключе. Това са ключетите, за които ви говорих, с които може да се отключите различни работи, различни апгрейди. Педалото на мел е следващото ниво. Тук има метална преграда, виждате, доста трудни са за събаряне тия железни. Ех, най-после апгрейд. Демиджа ми от 58 става на 100. Значи става 300 реално на рулки. Само че супер стар хирурга, характерно това, че демиджът е на една трета само. И избутахме и тия, сега амфитеатрикс. Пиленцата падат лека по лека. Още един апгрейд. Тия слизат леко надолу. Сега станаха две зелени неутронни. Три вече. Доста се развивам.
Добре, и това ниво е прекратено. Взех и едно голямо пиле, повече по точки. Сега сателит. Сателитите са едни устройства, които се прекачат за теб и може да стрелят успоредно с теб. Прекрасен първи сателит. Bird Full Gun. Лепкаво един вид. Ще видите после, като взема да го използвам, какво прави. Отия дали ще успея да ги избия всичките. Апгрейда, добре. Взех и апгрейда. Тия... Не, мисля, че ги сваля. Дали да ви покажа хипергана? Не, просто няма да е. Още пилета. Още прегря уредието ми. Добре, успях. Значи това ниво ще го взема с Clean Sweep. Оу, на кого съм да прегре. Ето и ключи. Добре, Clean Sweep. 24 000 точки ми даде. Което си е доста, макар че вече съм натрупал 3 милиона. Но всяка една точка си е бонус. Още един апгрейд. Вече е супер солиден демидж. Неутронното оръжие по принцип е много силно. Ето, хипергъна отново. Демонстрирам. Вече с доста повече партикали. Така, ето го и лазера. Лейзър кенъна. Изключително бързо прегрява, между другото, това оръжие. Но пък много солиден демидж. Събира всичко в общини. Включват си доста. Трябва обаче да внимавам да не ме лакат тия пиленца. Избутай ви. Айде последни. И отново съм с неутронно оръжие, понеже за сега ми пасва най-добре. Ела ми тук. Ето ви първия бос. Хентерпрайза. Доста демидж му вкарах още докато не пусна ми първата си атака. О, е това е малко проблемен момент за това оръжие. То няма чак толкова голям спред. И... изключително много... Ой, прегря. Защо... Защо замалчен... Тъкмо когато реших, че ще успея да мина нивото без... И всъщност ще играя игра, която няма да умирам. Реших, че съм супер алчен за този ключ. Да, в крайна сметка го взех, евала, и си направих най-безсмисленото умиране в света. Трябва да съм изключително постегнат и да не правя алчени истории, защото виждате какво се случва. Предпазливо ще си избутвам перцата, ще си му вкарвам демидж. И не само при този бос, следващите, които идват, съвсем ще ми се тъжни при този подход на игра. Сега в момента Хентерпрайз е изключително ефтин. Той реално не е случайно и първи бос. Както мога да предполагате от предните игри, той няма да е само първи бос. Но това ще установите и в последствие. Ето, почти е паднал. Пак пера. Амамо пера. Добре. Почти е свален. Ето, успех. Взимаме още един апгрейд. Да, по-добре бягай. Вече на трето ниво, след като злополучно се самоубих.